Откривам това видео всъщност с края. Прекарахме 3 дни в Братислава. Един от дните всъщност отидохме до Виена, който ще видите малко по-късно в видеото. Пиле... Ама аз виждам ли себе? Естествено, че се виждаш. Съжалявам, че се виждам. Не искам да се виждам. Току-що напуснахме хотела и само чуйте каква е тишина. Прекрасно място в Братислава. Братислава е един страхотен град, който аз тръгнах почти без никакви, да не кажа лоши очаквания към него. Всъщност беше прекрасен. Ще се опитам да намеря няколко кадри от тук. Когато си на почивка, не ти се занимава с това да снимаш, така че тук мисля, че имаше само една шахта, исках да ви покажа как е обезопасена. Това е изключително важно. Изключително устроен, изключително равен, приятен град. Нещо, което скоро в България няма да го видим като реалност, но пък е по-евтино да дойде до тук, отколкото да отида до Варна с автобус. Става тук по-добре да снимай ти, просто наоколо лудницата в Виена. А добре, какво за Бога е? О, нещо вдясно се случва. Това верно е някакъв динозавър? Не, това е някакъв динозавър. Тук всичките ми кошмари могат да се сбъднат. Какво е това? Не ми харесва как реве. На мен не ми харесва как реве, обаче това само по себе си звучи като бой на лъвове вътре. Не, някакъв може би жаби. Мялка. Той мялка? Да, мялка. Не. Може би е някаква среща с гиганти. Трябваше ли да дойдем до Виена, за да се среща? Някакво става тук вляво зад тебе. Не, тук не е интересно. Не, вътре тук има нещо, което ма тегли много жестоко. Чакай, сега ще мина на другия микрофон, защото много вятър има. Тук май искам да пробвам, стига да не е 50 евро, защото аз съм стисняк. Искам при динозаврите. Май тук е за мен. Тук вдясно. Искаш малките детски топчици ли? Не видях. Не искам при малките детски топчици. Защо? Защото звучи отвратително. Тук има нещо височко като за мен. Около ни 15 метра, що пак не. Не, повече са. Та куковица за мене. Мозъка ми. И под добро старо българско поверие, аз нямам никакви пари в себе си и ме кука. Куковица, да. Ето го динозавърчето ми. Ох, любов моя. Звучи музиката от убийствен пъзъл. Тук вдясно звучи моята музика, дето не харесвам. Музиката на 90-те. Минаваме покрай динозавърчето. Искаш ли да му кажеш нещо? Здравей, пиле. Този динозавър ще му каже здравей, пиле. Мечтите ми се сбъдват. Което ще ми измъкне поне 20-30 евро от джоба. Така. Имаме време да се върнем. Къде искаш ти, в динозавъра ли? Искам в динозавъра, да. А май не се влиза с него, ами се качваш на глава. Щеше да ме прегази рикша. Какво е това? Това е едно огромно нещичко, което те издигат. Не знам колко метра са това, но от сега ми става лошо. Дай да разберем колко струва и... Добре. Или микрофона е на мен. Майка снима отдалече. Чудесно. Аз съм пред нервен срив. Благодаря ти, пиле. Моля. Защото никой друг не ми се връзва на акъла. И сега ако не пусна поне 2-3 капки. Добре, направих пълен кръг. Почваме второ кръгче. Надя е неадекватна, така че... Това са жетон ли? Трябваше да си го пусна. Виж какви красиви оградки, бе. Чувствам някаква вибрация, ама тя от теб ли е или от... Лошо ми е. Ако искаш слезни докато е време. Просто ако вдигнеш ръка, ще видят и ще те свалят. Махай му, бъди по-активна. Okay. Yep. We're going up already. Okay. Wow, amazing. I assume that's your mother, huh? Okay. Thank you so much. You're welcome. Enjoy your stay. You too. Змията ми отказаха. Беше най-интересна и най-забележителна за мене. Обаче ми отказаха поради две причини. Първата е, че не виждам и не може сам. И второто е, че аз ги питах, аз съм 108 кг, нали? Те казаха, може би това е малко в повече. Така че си оставам само с опита от кулата, която е много готина. Ако виждаш, 117 метра над града, а ако не виждаш, си е просто
много силен вятър. Ето го и Виенското колело, на което аз лично не бих се качил, защото е много бавно, много неинтересно, поне за мен, защото аз няма какво да видя отгоре, а като усещане дори го няма да го има и вятъра от кулата. Но да го видите. Кон бе, кон. Какъв хубав кон. Какво става в центъра на Виена? Честно казано, мирише на кон. Аз не мога да ги видя, ама не мога да сбъркам. Понамирисва на конски пъшки, ако мога да го кажа. Ето принца на белия кон. Yes! Поради липса на принц. Yes! Мога да хвана двата коня. Поради липса на принц, нати белия кон са. Ама те са два. На автомивка са. На автомивка. Мият конювици. Няма как да не дойдем в Виена и да видиш след конете розова сладкарница и да не влезне, защото аз и пилето си умираме за розови неща, така или иначе. И просто когато видиш цяла розова сладкарница, където се сервира виенско кафе, не може да не влезнеш в нея. Или поне аз не мога да не влезна в нея. Нашия розов сервитьор ни сервира, не знам, розови ли са чиниите поне или не? Не, добре, поне чиниите не са ни розови и чашите, но всичко останало е розово. Надявам се, че и тортата ми не е розова, но зашеметяващото чувство за хумор в фонтаните на Братислава, Словакия. Биле, по-добре снимай ти. Смятам, че са показали какво мислят за света, как го усещат. Чакай, искам да се приближа, не мога да спра просто тома тегли натам. Имай предвид, че всичко е въпрос на въображение и това, че моето е толкова ненормално, не означава, че... да. Някакви туристи минават, гледат този фонтан, колко бил красив и колко приятен. Его още един. Толкова са тихи трамваите, че не знам кога идват. Долу-горе с размерите на Горна Оряховица гарата. Не мога да го обхвана цялото.